Здравейте на всички професионални и хоби шивачи! Това е моето първо видео за тази година. Ще ви покажа как се стеснява плетена блуза. Много финно плетена блуза. Това е блузата, която трябва да бъде стеснена. Това е много финно плетиво. Започвам с отбелязване колко трябва да бъде стеснена блузата. Стесняването продължава към ръкава също. За целта съм си купила лента органза, която е широка 2,5 см и с нея ще обтивим края на страничния шев. Края на лентата ще бъде обгорено мъничко. Съвсем леко минавам с огъня на запалката, за да не се разнищва лентата. И си я поставям от мястото, където ще бъде стесняването. Шием на 0,5 см, т.е. на едно кръче. Точно върху отбелязаното с креда. След като сме прикачили лентата, изрязваме плетивото точно до ръба на лентата, ето по този начин. Защо първо прикачваме лентата и след това режем? По този начин плътта не се разтяга. Запазваме самото плетиво е на дупки и за това се изисква да има някаква лента, за да може да се запазят дупките, за да не се разшиват или разринчват. След това обръщаме лентата и си я минаваме на 0,5 см от другата страна. Тоест, точно си обтивяваме ръкава по този начин. Естествено, най-бързият начин, след като сте направили първия шев, е да го отрежете и да го минете на оверлок. Но на мен лично не ми харесва оверлога, специално за плетивата.
и затова предпочитам да е с обточване, обтивяване. Същевременно стои красиво. И сме готови. Сега остава да я изгладим и блузката е напълно готова за обличане. Ето така изглежда крайният резултат с обтивяването на страничните шевове. Да, доста добре се получи блузката след стесняване. Чувствам се доста по-удобно. Довиждане до следващия път. И не забравяйте да се абонирате за канала. Чао, чао! Чао, чао!